Здравейте, аз съм Ана. Това видео е в отговор на всичките молби, които бяха да дам обяснение как се плете роклята Мерцедес. Защо Мерцедес? Защото изплетех една рокля от розова коприна, снимах се до един Мерцедес и оттам тръгна. Роклята с Мерцедеса. Моля, дай обяснение как. Ще ви покажа снимки на тези рокли. Те са общо 4 на брой. Това е номер 2. Това е номер 4. А номер 3 беше поръчка и тя отиде при собственичката си вече. Описание като написано бримка по бримка, няма да има такова. Не, че не умея, не обичам да правя. Давам ви го безплатно обяснението тук. Ще ви дам ориентировъчни бримки, игли, прежди. Супер лесно е, всяка добра плетачка може да си я направи. Мотивът, който съм ползвала във всички рокли е един и същ. Това е номер 312 от тази книга. Ето тук на пауза може да си направите скриншот. И в трите рокли преждите са летни състави. Тази, с която съм в момента, е боретна коприна с паетки. Следващата е комбинация от коприна, туса и лен. И червената е от лен с паетки, памук и нишка лъскава. Иглите, които съм ползвала, ето тук. Всъщност за тази прежда е 4,5. Тук ползвах 4 мм и тук ползвах 4 мм. Роклята се плете от две идентични части, предница и гръб, като се започва от отгоре. С колко бримки да започнем отгоре, определяме по пробата, като бримките трябва да са кратни на 12, плюс една симетрия, плюс две крайни бримки от тук и от тук. В случая аз съм почнала с 51 бримки. След като набера първия ред, който не е опаков, го плета една лицева, една опакова, което всъщност се явява един своеобразен край или ръб. Първите 4 реда се плетат право по мотива. Вече в 5 ред започвам да наддавам в двата края по една бримка. Тук и тук. Наддаването става на всеки лицев ред. Наддава се до достигане на мишницата. След като се достигне мишницата, ето тук съм наддала наведнъж 4 бримки и от другия край 4 бримки. Следва прав участък до талията. От талията започва наддаване за ханша. Тук манекена ми е слабичък, но горе-долу може да се ориентирате разликата от талия до ханш. Това разстояние, колко бримки трябва да се нададат от двете страни, като това го правите равномерно. В една от роклите надавах на всеки лицев ред, на тази съм надавала на всеки 6 ред. Всеки 6 ред, точно така. Ако трябва по-начесто или по-нарядко, това зависи от мерките. Съответно, достигайки вече до ханша и даже подминавайки го, продължавам да надавам още известно време с тази честота, а вече долу-долу разреждам наддаването. Какво представлява края на роклята или бордюра? 4 реда. Опаков, опаков. Ходене, връщане, аз плета се опакови редове. След това 2 реда дупки имаме, т.е. те са един ред дупки, но те се плетат в 2 реда. Свивка на метка, свивка на метка. И завършвам с 2 реда пак така. Опакови бримки. Бялата рокля не съм я завършвала с дупки, просто опакови редове насам-натам. Не помня как се казваше тази плетка на български. Когато двете части сме ги зашили, от края изкарвам с една кука 5 бримки и плета крайна бримка, лицева, опакова, лицева, крайна. Обръщам същия ластик. Лицево, опаково, лицево. Плета дълга през рамка, оставям бримките на допълнителна нишка, плета следващата.
Обличам роклята и с чужда помощ някой отзад трябва да ми засече къде трябва да свърши през рамката, за да ги зашия. И в крайна сметка роклята няма никаква обработка. Тук няма никаква обработка, защото прецених, че няма смисъл. Просто ще загруби. Тук също. Много ще загруби и ще затежи роклята. Няма нужда, както виждате. Това е обяснението на роклята. Забравих да уточня, че тази тук има малко разлика. Пак започвам с общия брой бримки, но тук правя скъсени редове от двата края, за да стане това извиване, да не е равно, макар че и тук не си, когато се облече, тук не седи равно. Това е единствената разлика. Приятно плетене!